инфаркт на победа в последните секунди. Как ви се видя на ваш? Как ви се видя на вас матч? Као што сме очекивали, изузетно, код нас се каже тежак, труден матч, јер сме загубили прво коло, иако сме имали доста шанси, две греде, недосуќен дуспа, и очекивали сме овакав матч, јер је Ботев показал у првом колу и да са доста нових играча има јак одбор. Разбирате ли треба? Очаквахме тежък матч с оглед на първия матч, който изиграхме в Разград, където имахме 3-4 нереализирани наши положения, но осъдена дуспа за нас. И очаквахме, че този матч ще повлияе на настроението и мотивацията на нашите футболисти. Затова матчът, който очаквахме днес, беше труден и беше такъв. И много щастливи, че сме победили. И двата отбора на всяка цена гонеха победата. Може би за това през второто по време играта се накъса, доста груба. Имахте претенции към съдийството. Как ще го коментирате? Pa, meč jeste bio težak, nije previše bio trudan, nije bio previše lep. Ovo je tek drugo kolo prvenstva. U našoj odbor ima mnogo novih igrača. Ja si novi trenjor u bugarskom futbalu i sigurno da treba vreme da se uigramo. Ja očekujem da naš odbor iz mač u mač raste i postiže bolje rezultate sa boljom igrom. Mač naistina ne beše krasiv, но беше твърд и достоен матч. Ние очаквахме, че е така. Нашия отбор има много нови футболисти, които още не са се играли един с друг, а и той е нов треньор в България, в българския футбол, но от матч на матч очаква отбора да расте нагоре и да подобрява играта. А с оглед на това се подобряват и резултатите. Още с оборище Панагюрище ще може да покажете доколко е израснал отбора, какво очаквате от срещата? Да, тек трябва да проучим противника. Tako da ne bih već danas da komentarišem taj mač, ali sigurno da nam je cilj da dalje rastemo i da taj meč odigramo bolje nego što smo odigrali dnes. Той казва, че те първо ще разучаваме противника, не ги познава в бойщи, Панагюрище не ги е гледал, но те първо ще разузнаваме този противник и неговата цел е да играем всеки мач все по-добре и по-добре и с оглед на това да печелим повече, да трупаме точки. Целта пред Локомотив София няма как да не е влизане в първа лига. Казахте нови играчи, вие сте и отскоро в клуба. Как ви се вижда, имат ли потенциал тези футболисти да играят в първа лига и предвид и на финансовите проблеми, които има и клуба? Амбиции клуба са върх табеле и афирмации младих играча. И паралелно радит ćemo на остваривање оба циља. Амбицията на отбора са да бъде на върха на табелата на първите три места, които дават излъз за група и да лансираме млади футболисти, които да ги издигаме и да ги правим добри играчи.